вече е законна. От 12 май 2010 година по закон, по волята на нашите народни представители, на които на ушето им шепне Българска народна банка, банка може едностранно и произволно и изненадващо за клиента да променя лихвите, при което никакъв съд не може да ви помогне, защото работата на съда е да тълкува и да прилага законодателство. И тук опираме до само пак за зрителите искам да добавя две неща. Едното е, че веднага след този закон, след като влезе в сила, аз изпомням, министър Трайчо Трайков каза, че закон не е лош и трябва да се променя. Омбудсманът Константин Пенчев наскоро през март също писа на министър Симеон Дянков и на Иван Искров, шефа на БНБ, че този закон трябва да бъде поправен по-точно в частта си за дефиницията на така наречения референтен лихвен процент, който позволява въпросната плаваща част допълнително да се променя от банката. Аз съвсем в друга плоскост искам да изнеса разговора. Да. Значи не да влизаме в референтния лихвен процент. Аз съм се позовала в делото на, тук го носа, Директива 93 на Съвета на Европа, която ние задължително с влизането ни в Европа прилагаме и тя е приета с параграф от Закона за защита на потребителите. И ние не можем да решаваме нещо различно от нея. И знаете ли какво казва тя? Тя казва, в случаите, когато дадена договорна клауза не е индивидуално договорена, се счита за неравноправна. Когато въпреки изискване за добросъвестност, тя създава в ущърб на потребителя значителна неравнопоставеност. Каквото и да решат нашите в закона, каквото и да решат, когато и да го решат, те не могат да изменят тази директива 93 защото на Европа. Ние трябва да синхронизираме нашето законодателство с европейското. По повод на нея, ние сме взели решение на Европейския съд. В ГПК е уредено преюдициалното запитване. Тоест, ние не можем да си решаваме каквото искаме. Аз пак с уважение към неговите финансови съображения. Обаче правната страна е съвсем различна. Значи ние трябва да имаме смелостта и юридически да се пребориме. А в момента ни е една мъгла такава в общественото пространство, която казва, не, вече не може, не можете, вие само си изхарчите парите по адвокати, по еди какво си. Това е много важно, което казвате. Да. Вашия пример показва, че всъщност може първо да се осъди банка, второ, че това не е толкова скъпо и не е толкова бавно. Нали така? Това е един обикновен. Аз си водих сама делото. Да, защото сте адвокат. Сега, ние нямаме еднакви такси. Някой по-добър, който счита себе си по-добър, може да вземе повече. Друг по-малко. Обаче моята кантора е пълна с хора. Тоест тези хора си плащат по някакъв начин. Ако не за тези дела, плащат си за другите. Вие казвахте в 24 часа, че около 600 лева са самите такси. Примерно. Но когато спечелиш делото, това нещо си го получаваш. Край на края ще инвестираш в себе си, в своите, в своя просперитет, в своите правила. В достоинството си. Достоинството си, точно така. В желанието да се отнасят, в настояването да се отнасят към тебе като към клиент, като към човек с достоинство, а не като към парцал, който може да бъде подмятан. Но аз пак измествам въпроса към политиците. Политиците така са удобно законодателство са създали за банките, от което просто няма мърдане, ако Европа по някакъв начин с това законодателство не ни помага. Изрично го казвам. Този гражданско-процесуален кодекс, новия, който го направиха, абсолютно лягане на банките. Абсолютно. Как така аз, ако съм банка, ще си направя един счетоводен отчет или баланс или извлечение от сметка, ще го дам на съда, той може да е 1000 пъти увеличен. Значи, ето е практиката. 35 000 лева, ма тя може 100 пъти още да ми дигне до края. И съда моментално задължен е да издаде заповед. И хората се страхуват. Те са панирани направо. На какво прилича това? Значи, само банките. Направете сметка защо за банките е това изменение на закона. Общините и държавните. Те са едни равнопоставени участници в граждански оборот, в гражданския процес. Това е една фирма банката. Ама са малко по-равнопоставени. От другите. Откъде на къде? Господин Христов, тъй като вървим към финал, съм сигурна, че темата е важна и трябва да се продължава. Какво ще посветвате хората, които от тук нататък ще теглят кредити? Какво те да правят, защото това е, така да се каже, от банките зависи до голяма степен. Да се въздържат в момента. И ще се върна на първия въпрос. Първо, отново ще изразя съгласие с госпожа Волева. Въпросът е абсолютно юридически и законодателен. Проблема е следния. Директивата, която тя цитира, чието постановки са пренесени в Закона за защита на потребителите у нас,
Това е директива за предотвратяване на злоупотреба и на неравноправни клаузи в търговски договори. Тази директива няма, ако аз не греша, тази директива не може, не задължава да се произнасяме по неравноправен член в закона. Какъвто е случая в закона за потребителския кредит, той е референтен лихвен процент, т.е. тя не е приложима към закони. И от тук какво може да се направи? От тук закона за потребителския кредит е противоконституционен. Той нарушава член 19 на Конституцията. Затова омбудсмана каза, че се съмнява, че има незаконност. След това, след като беше облъчван от своите приятели и банкерите, каза, че няма незаконност. Въпросът за гражданите е, че хората в Република България, в която те раждат деца, плащат данъци и правят всички други повинности, нямат достъп до Конституционния съд. Достъпа до Конституционния съд минава през омбудсмана, който отказва да свърши тази работа по свои съображения. Може него да го питате, той е разумен човек, ще ви каже. През президента, който по съвет на своя бивш юридически съветник, той и адвокат на покойния Мишо,